приятели, аз съм Мир Велев и днес ще направя ревю на моята фигурка на Джей от сезон 1. Както виждате, той като на Флорен Джей изглежда като оригинален, но не е, защото кейкогито му е с как да го кажа, с знака на Кай. Ето тук надявам се да фокусира, за да го видите. Не може да фокусира, лошо. Лоша камера. Добре. Ето го. Сега ще го покажа и без маска. И ето го без маска. Лицето му е оригинално, но тялото не. Оръжието тук има две. Това оръжие, тая пръчка и ето тук меча на каската. И това копие. И сега ще му сложа маската отново. И ето, сложих го я. Ето го, златото копие. Тези части пишете в коментарите защо мисля, защото аз не разбирам защо. Ето ги картите. Първата е ето тази на Джей. С сила. Тук те фокусира, за да видите. 1000. Ето това е за баланс. Силата е 300. Това е някаква магия. Това е същото. Не също, ама пак е така магийка. Отново магийка. Отново. И отново. Ето тук оплътването. След това ще покажа кутията. Само да го отворя. Както виждате, не е на наш език. Кай е тук на карта. Там другите карти. Ето го кол тук. Както виждате, излиза с лицето на Кай. Ето тук да го завъртим. И, ето как. Значи седи карта. Добре, това беше пътването. Ето го самото спинджицо. Ето е кутията. 8 лева. Да. И това беше Джей, но сега ще го покажа и като от 7 сезон. И ето го от 7. И това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Дайте палец нагоре, абонирайте и до скоро.